Думата тунинг крие в себе си един непрестанен процес, в който силовите показатели не спират да растат. А когато и автомобилът позволява безкрайни доработки, работата става още по-сладка. Споменем ли тунинг, може да се досетим, че все ще се намери човек, който да иска повече от своя автомобил. Точно това е причината всъщност да бъдем тук. Проектът, с който са се захванали момчетата, е доста интересен, мислен не само за нас. Целта е 700 конски сили и около 980 ньютон-метра. Тези две цифри, които споменах, със сигурност водят след себе си редица подобрения и доработки. Какви ще бъдат те обаче, ще разберем след малко, след като отидем при екипа. Хайде с мен! Параметрите, които споменах преди малко, изискват турбини, кулери и редица настройки, но и не само. Виждам, че момчетата вече работят за това, аз нямам търпение, не знам за вас, хайде! А какво се случва точно в този момент, в който заварваме екипа да работи? Сваляме старите катализатори, обаче слагаме новата генерация. Даунпайп, хашпайп, резонатори отзади и се подменя изцяло изпускателната система на по-голям диаметър тръби. 700 конски сили и 980 ньютон-метра. Това са параметри, които знаем, че този двигател, разбира се, може много повече от това, на което сте се спрели. Защо се спряхте на тези параметри и каква е идеята? Всичко след тъс мощност е много опасно. Тя и тъс е достатъчно висока, за да се счупи колата. Идеята е следващата стъпка, като се направи... Да не се припокрива с същите части, но за по-високи параметри. Следващия апгрейд ще остане с тази спускателна система, с тази смъкателна система, нали? И оттам нагоре са вече турбини и вече още мощност, нали? Но това ще си остане в колата. Следващия апгрейд е смъкателен колектор, турбини, за да качим още мощността. Нали? Това, което ще сложим, този аспух, интеркулера, тръбите, те ще останат и за повече мощност. Ти преди малко спомена за скоростната кутия. Доколкото сме запознати, тук ще има проблем при първата най-вероятно. Няма да издържа, но евентуално ако се правят някакви силни стартове, предполагам. Мислили ли сте за подмяна на кутия след време? То това е идеята в момента. Правим всичко да не бутаме кутията, нали? Гарантират ни, че ще имаме щастие с тази кутия при тази мощност. Нали? Това времето ще покаже дали са били прави. Нали, на ръба сме да прекрачим границата. Идеята е, че тази кутия също има апгрейд. Тя е за повече мощност, нали? Но ще се спреми, тази мощност трябва да покри нормалната кутия, стандартната и без да се правят стартови от място, а само да се кара на писта, се гарантира, че кутията ще издържи. Разбира се, че стартове от място не са ни нужни, защото целите и желанията на собственика съвсем не са такива.
Мисля, че Свилен не може да работи от мен, а и тук се чувства малко дискомфортно, затова оставям момчетата си вършат работата и ще се видим след малко. Идеята за автомобила е да се направи поетапен апгрейд. Увеличаване на мощността и намаляване на теглото. Като автомобила не е предвиден за състезателни цели, а по-скоро за удоволствие на собственика. А ние се впуснахме в това предизвикателство, тъй като допира до нещо толкова истинско и интересно, определено ни развълнува силно. Докато се работи по отстраняването на старите части, нека видим някои от вече премахнатите. Ето как изглежда всичко, което е свалено от колата до този момент. Нали, естествено, има още много работа, но елате с мен да видите как изглеждат и някои от новите части. Сега е време да надникнем в кашоните, за да видим какво се крие в тях. Мисля, че това става ясно, че е доста добро. Това всъщност тук е така наречения кулер. Само ще надникнем, а всъщност накрая ще видим и когато се монтира, как ще изглежда. По-скоро каква ще е работата и колко ще е функционално. Аз сме сигурни, че то ще бъде достатъчно функционално. Аз продължавам да ровя тук по кашоните, защото любопитството ми нараства с всяка една турбичка, която успея да сваля от тези части и започвам да си мисля, че това нещо няма да има удържане. Наистина, колкото разбирам. Така. На крайника на изпускателната система беше това. Я да видим какво още има тук. Предполагам, че тук отново ще са части за изпускателната система. Да, както си мислех. След като разопаковаме това, ще открием същото нещо. Ето, вече след като виждаме как изглеждат новите, трябва да видим и старите всъщност. Сами може да видите разликата. Това са старите части, старите елементи. Всъщност, освен на външен вид, разликата е и в теглото на всичко това. Новите са карбонови и са по-леки, но и по-функционални. Момчетата продължават да работят. Аз не изпускам случващото се и следя всичко съвсем отблизо. И не спирам да разглеждам новите части, разбира се. А ето тук е всъщност най-голямото бижу на тази кола. Мисля, че запознатите могат да разберат само като погледнат какво има в кутийката. То е достатъчно показателно, мисля. Ето и това. Аз вече разгледах новите части, тъй като бях твърде нетърпелива. Но дойде време да ги разопаковаме всички и да ги видим по-отблизо. Ей, красота! Свалихме старите части, съответно всичко това тук е пред нас в момента, защото предстои да бъде качено. Точно така. Това е на място на старите катализатори. Downpipe се казва. Вече колата ще бъде без катализатори. Ще има сонди, но вторите ще бъдат изключени, само на предните работи. Генерацията е с диаметър 90 мм. От край до край, на крайници. Лекотата е важна.
Значи килограмите са значително по-малко, което е важно за... За много неща. Да, като цяло по принцип тази кола си има нужда от да е по-лека и от някъде трябва да се почне. И това е добро начало. Добро начало, но сякаш след нашата поява тук, нещата започнаха леко хаотично. Аз искам да представим на нашите зрители всичко в някаква последователност. Идеята всъщност започна от желанието на собственика на колата да постигне повече мощност. Знаем, че от 270 до 300 км в час, доколкото сме запознати така, тази кола има лека дупка, както се изразяват, нали, хората, които са така с увлечение по тези коли и всичко останало около тях. Оттам се тръгна всъщност. Да, с този сетъп мощност ще се получи до ниво безопасно за кутия и мотор. Нали, до там ще се спрем. Надявам се да не подминем. Нали. Иначе ускорението ще се подобри, скорост в завоя не. Нали, ако от лекотата нещо се подобри, то ще е с малко. Иначе като ускорение нещата някоя секунда ще се появи. Скорост в завоя, там вече са гони други работи. Там са окачвания, гуми, умения и писта. Иначе по този начин, с този сетъп, колата се надяваме наистина да се промени динамично много, да успеем да я запазим сейфти кутията. Там е проблема по принцип. Мотора за сега ще я издържи. Бъдещето обаче, ако това се окаже слабо, следващото ниво е, това се запазва, прави се мотор. Отваря се бутала бели, турбини. И вече мощността... Значително ще нарасне. Няма проблеми, тя мощността си идва. Като се направи тези неща, мотора е доказано, че изважда мощността. Там вече какъв ще бъде ресурса, не се знае, но хората го правят, доставят си удоволствие и това е. Аз мисля, че се отплеснахме прекалено много в приказки, а работа те чака, както теб, така и екипа, за това какво ще кажеш да започваме. Или по-скоро да продължаваме. Да, продължаваме да работим. А ето и подробностите за проекта от консултанта ни Красимир Колев. С Вилен преди малко си говорихме за слабите места за автомобила. Споменахме скоростната кутия, нещо, което предстои да бъде доработено на по-късен етап. Знаем обаче, че слаби места на точно този автомобил има не едно. Кажи ни повече относно спирачките, дисковете. Автомобила наистина е едно от най-добрите неща в автомобилостроението. Наистина доста добър автомобил, но има си и неговите слаби места. Фабрично са заложили на световно известна марка спирачки, но и от производителя признават, че те не са достатъчно добри, ако колата се кара по-сериозно. Дори имахме отговор, карайте по-бавно и няма да имате проблеми. И питахме за алтернативи, фирмата производител не предлага друго по-добро. Затова се обърнахме към друга, една от най-добрите фирми, която ни предложи чист карбон дискови. Колата коренно промени спирането. Интересното е, че не се влияе от температура, дали са студени, дали са топли. Също много важно е тежестта на самите дискове. Четирите диска тежат колкото един оригинален. И тези неща, теглото, нали, съотношение тегло-конска сила също са много важни. За абсолютно всичко. Във всеки един спорт. И когато се търси нещо по-добро, мисля, че това е, което трябва да се смени. Можем да кажем, че вече имам много приятелски отношения с световно известна американска фирма в областта на тунинга. След дълги преговори от това, което искаме ние, което те препоръчват,
защото ние искаме доста, но в един момент се оказва, че всъщност, меко казано, не знаем какво искаме. По проста причина, че колата е почти нова, тя е 2 на 3000 км и някои неща не си заслужават да се изхвърлят, просто е така. И след техния съвет решихме да апгрейдваме колата лека по лека. Така ще изпитаме сладостта на всяка една поставена част и ще опитаме, така да се каже, поетапно всичко да се случва и може би удоволствието ще е по-голямо. Техният съвет беше да не превишаваме определени конски сили и ньютон метри, за да може да съхраним скоростната кутия на този етап. Ние искахме максималната мощност, но не искахме да пипаме двигател и скоростна кутия. По техни препоръки това ще е достатъчно. На следващия апгрейд, това, което от сегашния трябва да се смени, е ауспуховата система края, защото те казаха, че може би над 1300-400 конски сили ауспухът ще гръмне. Ние купихме този, който няма да гръмне, по проста причина, че става доста шумна колата, а за момента тя няма да се изкарва под състезание, ще е просто за лична употреба, за удоволствие. За удоволствие на собственика. На собственика. Затова караме всичко поетапно. Идеята е, освен карбоновите дискове, следващата стъпка ще са карбонови джанти, които също не знам дали има внесени в България и в Европа, специално на такава кола. Карбоновите джанти също са част, която много хора пренебрегват. И така постепенно ще минаваме, колата ще става по-лека, по-мощна, определено от дискови джанти само, може да се свалят около 3 секунди. Така че надяваме се всичко да е доста приятно за гледане, за работа и накрая собственика да е супер доволен. Мога да си го представя как се случват нещата. Смяна на джанти, дискове и 3 секунди надолу. За да е добра един автомобил или каквото и да е, се търси максималното съотношение килограм конска сила. Тук в случая слагаме по-качествени детайли, които работят много по-добре, в случая спирачките, дисковите. И в същото време килограмите падат. Така ще се случи, надявам се, с джантите, така ще се случи с предния капак. Дори фирмата предлага и таван. Не знам дали ще стигнем до там, но най-вероятно и до там ще стигнем. Колата е на 5000 км и тук идеята е да запазим двигателя максимално дълго и да изпитаме удоволствие. Можеш да изпиташ удоволствие с различни неща. Идеята не е да поразяваме колата. Да, ние ще направим много неща по нея, но искаме да ги направим бавно, постепенно и да изпитаме всяка една тръпка от тази кола, защото тя наистина е едно бижу. Естествено, че можеш и смукатели да сменим, можеш и турбини да сменим. Но това са стъпки, които трябва да се минат една по една. Удоволствието да работиш с такава фирма, която разбира наистина какво прави. Мисля, че само можем да спечелим от това, че ние минаваме по техните стъпки с тяхната помощ. Определено ще изпитаме сладостта на всяка една поставена част, тъй като бавно и полека ще се докоснем до всичко, докато го поставяме на мястото си. А що се отнася до поставянето, то е като детска игра. Хем лесно, хем завладяващо. Предстои премахване на предната броня и някои други елементи от предната част на автомобила, за да си освободи място и за кулера. Докато ние разискваме останалото, момчетата не спират да работят. Време е и ние да се включим по-отблизо. Работата, както виждате, е до някъде. Мисля, че се появявам в точния момент, защото вече бронята е свалена и тече работа. Ами работата продължава. Имахме малко забавени. Трябва да демонтираме стария интеркулер и да сложим новия с всички тръби до смукателния колектор.
А що се отнася до Ауспуха, който ще гръмне над 1300-1400 конски сили, както разбрахме малко по-рано от Колев? Всички тези части, след като бъдат произведени, се тестват неведнъж, докато достигнат до нас и всички други, които имат същата страст като нашата. А за да кажат, че ще гръмне след тези обороти, със сигурност вече се е случвало при тях и се знаят точните детайли преди да се монтират на която и да е кола. Сега се насочваме към изпускателната система. Десен резонатор монтиран. Сега слагаме левия резонатор. Сега монтирахме левия, монтирахме и десния резонатор. Сега ще ги свържим. Няколко скоби, бързи свръзки и всичко е готово. Това са на крайниците, които естествено придават и по-завършени красив вид. Освен че красят, са и по-ефективни, както всяко нещо, което заменяме по автомобила. Слагаме и останалите на крайници. Оглеждаме и продължаваме напред. Сега ще монтираме Y-pipe. И след това ще монтираме даунпайп на лявата турбина и на дясната турбина. И съответно това е всичко по генерацията? Да, и цялата генерация се навързва от край до край. Хайде! Дигай! Все по-близо сме до финалния резултат. Работата върви бързо и приятно. Още някой друг болт и ще бъдем вече готови. След като вече всичко тук е готово, видяхме, ще отидем да поработим, т.е. вие да поработите по нещата, които трябва да се монтират под капака, нали така? Да. Под капака ще трябва да се монтират още две смукателни тръби, два филтъра и 6 дюзи. Насочваме нашето внимание под капака. Тук работата продължава. Отстраняваме старите части и ги заменяме с рейсингови такива. След като работата е завършена от едната страна на автомобила, процедурата се повтаря и от другата страна. Да, да! Галя колата, както се вижда. Защото това е истинско бижу, че кой не би искал да е толкова близо до подобен автомобил, още повече след вече плануваните доработки.
имаме си вече нов радиатор, генерация, колектори, спортни филтри, нови дюзи, ауспухова система, карбонови дискове, но и не само. Това са част от нещата, които сме сменили. Всичко вече е готово. Монтираме обратно бронята и останалото, което свалихме тук, и наближава момента да палим. След вече сменените дюзи идва рети на софтуера. Най-важната част от всичко това. Между другото, докато действаме по смяната на софтуера, станахме част от една доста интересна ситуация, която има и своята развръзка. За това обаче малко по-късно. Преди това обаче, какво е обобщението в късните часове на деня? След цял ден работа и мога да кажа, че голяма част от късните вечерни часове на деня, който все още няма да е приключил, ми се струва, мисля, че резултата вече е на лице. Остават много малки нещица, които трябва да се свършат, обаче те са никак не маловажни, смея да кажа. Точно така. В момента колата е готова да я запалим, напълно всичко е изгубено и евентуално едно дино може да се направи, да се види полученият резултат точно какъв е. Ти да ми кажеш впечатления, тези части, всичко си беше както трябва. Да. Относно качеството няма забележки. Абсолютно всичко си пасна на местото си, нищо не се е рязало, преправило и това е много качествен продукт. Много сме доволни и щастливи, че бяхме част от тази вълнуваща работа. Благодаря на теб и целият екип, който ни допуснахте тук и малко ви се пречкахме, но така или иначе всички сме доволни, мисля, от резултата. Всичко беше много добре. Опс, забравих да затворя капака. А сега е време вече да запалим. Много е късно вече, но всички до един сме много нетърпеливи да тестваме колата, макар и само някой друг завой. Останете с нас и след краткото прекъсване. Връщаме се веднага.